един проект, който в момента се ръководи от Софийския университет, в който участвам и аз и други специалисти от БАН, за проучването на българската традиционна култура в Албания. Във връзка с това съвсем наскоро бяхме и в трите български общности Гора, Преспа, Голо Бърдо и в Бобощица. Направила съм с други научни сътрудници от БАН, с хора от Дружеството по спелеология на Алексей Жалов, който много е работил в Албания, един проект за проучване на културата, но и на забележителностите на околната среда, за да, като сме си поставили по идея на хората от Бобощица, задачата, освен да направим нови проучвания, да се опитаме да организираме и местни музеи, музейни сбирки с експонати на традиционната култура, но и на природната среда, защото това е богатството на този край, на тези краища. Това са нещата, които могат да им позволят един ден да развиват един местен туризъм и по този начин от една страна да запазват своята култура, от друга страна да я използват в името на своя икономически просперитет, защото действително те се нуждаят много от икономически просперитет и то там, на място, където живеят. А не като се преселят в Тирана, в България, в Штатите или другаде някъде. Добре, един последен въпрос. Режисьора казва, че зрителите напирали, искат да ни питат неща по телефона. Последен е един въпрос. Въпросът за българското гражданство. Той беше споменат от вас. Да. Аз по този въпрос, знаете, че работя много упорито да се улесни процеса и вероятно ще успея. Следя протоколите за българско гражданство от 3 месеца. И трябва да ви кажа, че от Албания много малко. Ето сега това е вчерашния протокол. Да. Вчера България се увеличила с 287 души. От тях 92 от Македония, от Молдова 75, от Русия 58, Украина 35, Сърбия 2 и от Албания само 1. И това виждам, 1, 2, 1, 2. При това понякога им отказват. Няма толкова молби ли? Не, те имат достатъчно молби, но едната част са тук, едната са от посолството, нали, там подадени на место. В предишно предаване казаха, че може и в посолство да се подават документите. Да, значи, може, както знаете, аз съм работила в консулския отдел, точно където се подават документите. Първо, че там се удължава с една година. Много се бави това преминаване през посолството. Защото, аз ще ви обясня защо, нали? Защото самите документи не се пращат по поща, по курьер, дипломатически курьер. Който един път на годишно или на 6 месеца или на 3 месеца, зависи кога падне да дойде и в Албания. Аз ще отида да ги взема с колата. Другото, който е, нали, в момента, който аз имам информация от там, самото посолство не работи много добре по въпрос, защото има подадени документи, а те не връщат обратно номерата. Значи хората, които са подали документите, отиват да питат за номерата. Посолството дава един номер на Министерството на правосъдието, там се обаждат хората, казват, ние не можем да даваме. Не, няма да даваме информацията, което е правилно. По телефона не се дава информация. Те са прави от министерството, обаче самото посолство трябва да ги има тия номера. Те са в длъжност, те са задължени, когато подават един документ с изходящ номер, всъщност да поискат тези изходящи номера, нали? Какви входящи номера вече ще имат. Да. И това е техна длъжност. Това не е длъжност на човека да дойде в България. Защото все пак той ги подава първо икономическия проблем, второ визовия проблем, който също е труден. Дори те се сравняват заедно с албанците. Значи няма повече улеснения за тези, които имат происход и тези, които са албанци, който е един от... Добре, благодаря ви. Значи и там трябва да оправяме нещо. Имаше буквално наплив през периода 95-2000 година, обаче след това настъпи някакво Разочарование. И рязко намаля това нещо. Има и други проблеми. Например, Афродита Стерио, Афродита, нали, от Мала Преспа, тя беше тук, тя също завърши в България и мисля, че остана да работи в България. Тя получи гражданство. Брати му отказват. Защо? Да. Защото той написал в молбата си името на селото, така както го наричат българите. Официалният документ от Албания идва името на селото, както е променено по албанските регистри. И нашите хора казват, документите са нередовни.
Направихме специално разясняване, за да се чисти проблема. Добре, нека да пуснат телефоните. Да, кажете, докато се обадите. Знам много добре, че въпросът с получаването на българско гражданство е изключително болезнен. Страшно много чакат хора, те са стотици. Но на мене ми се струва, че е абсолютно невъзможно проблемите на това кандидатстване да опират в работата на посолството. Смешно е да... Не, че искам не, да става. Навсекъде опира. Навсекъде опира. Това е част от вероятно има някакви други причини и трябва много внимателно да се проследи къде са точно те, защото иначе има опасност да търсим грешката на неверното място. Знаем ги къде са. Първо, много усложнената система. През 8 институции минава. Имало и съзнателен политически натиск да не се работи и не се работили, затова се работили. Да. Но действително е недопустимо човек да чака за един паспорт 3-4 години. Това е недопустимо. Всяка една европейска държава трябва да разрешава този проблем най-много за месец. Най-много. Тези молби не. Значи, това е различно. Е, говори за посолството, защото аз съм работила точно в този отдел, където са приели документите и имам, нали, и имам просто точната гледка. Нека да чуем първите двама. Алло? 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 Да, слушам ви. Добър ден. Добър ден. Радвам се, че тези неща, дето говорите, се случват, но като че ли някакси тези, които българи живеят в България, нямат доверие на това, което става. Мисля, и те са изгубили вече надежда ли, как да го наръка. Кой? Трябва някакси тук в България това, което имаме, да се популяризира. Да. Така мисля аз. Благодаря. Нека да чуем друг зрител. Липсват и повестници, специални не се споменават. Кай... Ало? Извинявайте, ма сега започвате да говорите. Очевидно, вие сте почнали по-рано да говорите. Почнете от начало. Да, искам да ви попитам, и възможно ли да направите едно предание за българите мухамедани в Родопите или в Западна Тракия, които се намират, тъй като да дела едно предаване, с което ставаше въпрос за тях. Една делегация от Златоград присъстваше, изключително много радушно приеха те българите, българската делегация. И нещо повече за тях. Да, спрете, да веднага ви казвам, че възнамерявам да направя такова предаване за българите, българите мухамедани в Родопите. Имам дори вече определени гости, нали, главния ходжа на джемията в село Чепинци, отдавна се канена. Покане господин Малов, той има много интересни виждания по въпроса за произхода на българите мюсюлмани. Мюсюлмани е правилно да се казва, не мухамедани. И така, че скоро ще има такова предаване. Вероятно, малко след нова година. Давам си сметка пак, че пътища в Родопите скоро ще бъдат затрупани от сняг и гости ви може и да не дойдат. Специално за българите мухамедани, българите мюсюлмани в Албания хубаво да се направи. Защо? Защото те нямат прозвища, както другите не са и не ги наричат нито торбеши, нито помаци. Аз си българи. Нямат прозвища. Албанците ги наричат българи и толкова. Това е много хубаво, защото в съседна Македония... Много правилно ги наричат албанците. Точно, точно, да. Прозвища няма. Да. И там нещата са безспорни. Докато да кажем в Македония торбеши, а сега напоследък са ги почнали да ги правят и босанци. Много активно, да. Особено в Косово. В Косово знам, но за Македония... И в Македония започва да се формира босанска... Нация. Нека да чуем други двама зрители. Ало? Слушаме ви. Добър ден, господин професор Димитров. Добър ден. Костова от София ви безпокои. Слушаме. Поздравявам ви за великолепното предаване и за чудесната идея да представяте българските нашенците из Европа и света. Надявам се, че предаването за Албания слага началото на една такава поредица. Точно така е. Движим се по азбучен ред. Първо Албания. Точно така и аз си го помислих. Но е недопустимо във вашето предаване да звучи български език, от който болят уши. Български език, който не прави чест на вашето предаване. Недопустимо е почитаемата госпожа Пируши, която поздравявам за нейната активна дейност за българщината, българщина, не българщина, да бъде изписвана като юрист-консулт. Юрист-консулт идва от юрисдикция. И много ви моля да обърнете внимание.